Какви сме ние? Абитуриенти! Какви ще станем? Студенти! 12! Коя е най-яката класа? Генералка Радева! Какви сме ние? Абитуриенти! Какви ще станем? Студенти! Кой каза? 9, 10, 11, 12! 11, 12! Сега, уважаеми Учителите също да подаряват подаръци на учениците. Искам да ви поднеса по един скромен подарък на усърце. Айде го виждате една подарък. Заповядай, пожеланието ви какво е? За нова Война дитилинка за щастие. Нали сме годината на дракона? По едно драконче.
Още една. Чуйте ви пожелавам да се вземете матурите успешно. Айде. Няма да се кажа. Тръгвай. Кой каза? Какви сме ние? Какви ще станем? Какви сме ние? Какви ще станем? Какви сме ние? Абитуриенти! Какви ще станем? Студенти! Уважаеми преподаватели и ученици, днес е тържествени Великоден. Ден, в който възпитането на Солцан Бакалов Светковски през 2012 за последен път прекарва прага на нашата този последен член, чува сега се разгласи. Никой не върна от нас, всяка старите чинове здраво и върнат на те. Согим се гледаме всички, клас ни е толкова добре. Нека звънецът последен, времето хукнало спре. Скъпи съученици, изтърпали се и последната учебна година. Днес ние ще кажем колко заплати за стаи. Ще прекрачим в другото мечтано време, в истинския живот, за който сме учили уроци, който сме очаквали нетърпеливо. Часът настъпва, учебниците са затворени за винаги. Користите им ще избледнеят, докато някога, през години, в един вид на носталгия ще се сетим за тях, ще ги отборим, за да си спомним незаменимите и безгрижни ученически години. През тези 4 години имахме добри и лоши дни, но винаги вдигахме глави и продължавахме напред. Разделата за нас сега е тежка, нищо, че в очите ни блести насмешка. До вчера брояхме до 12 и викахме ура, а сега е време за мъничко тъга. С вас да си признаем, имаме добри и лоши дни. По математика винаги не стигахме и 3. Винаги и в много стил ние бяхме за резил. И влязохме в поредния час, убедени, че грешките не са в нас. А там, в тясната стая, причакват и Хусеин и Радева, аз зная. С дневника в ръка, между двете двойки, появи се още една. Следващият път да си научите, че с българския не ще сполучите. И продължаваме нататък, следващия час май ще бъде дълъг. География, Янчева. Престанете, да кръшкате вие, не си мислете. Деца, от вас ще стане хора. Никой не е за затвора. Попълните по наш адрес или има молби, нищо, че в бележника ни пише 3. Тук е и времето напредва, време е за физкултура и упражнения трудни. А излагацията ни е голяма. Тук е момента да кажем едно мерси на Димова, че не ни уби. Във време далечно, когато бяхме още в 9-я клас, една мила жена непозната дойде с усмивка при нас.
Но прикнава ником към нея колеги, колежки с вик. Ще може ли тя да живее сред банда от луди глави? Чая класата е невъзможен. Без рам, дисциплина и ресът ме разлъка. И нашата класна добра не гледа с обич и мъка, че с нас се прощава сега. Учител с любов прости ни, сърцето си голямо запази ни. За грижите вложени от вас, получавате голям букет от нас. Ние бяхме осъдени на раздяла, разумната ни класна. Жарелова, ще кажем, специално благодарим, че беше винаги при нас в всеки труден час. Това накрая за късмет класната получава един голям букет. Няма да ги има, няма. Те бяха строги и справедливи, бяха взискателни, бяха учители и приятели. Затова днес с дължи души казвам едно голямо благодаря. Днес решителният скок, усмихнато училището ни изпраща. Тръгваме за посвенци и петя. Завършихме, всеки своя път си плаща. Тръгва по широката земя, но частично от сърцата ни се скрива това училище. И класната изпраща ни щастлива, че светът с нас е по-богат. Днете ще посрещат нови ученици, и по коридора пак ще екне смях, но винаги от нас е най-изкрита, невидима ще роди между тях. Благодарим на всички, които ни вложиха и заедно с нас ще споделят този празничен ден. Приветствието в абитуриентите ще подаде директора на СОЛ Данчо Бакалов Тербовски, господин Кателян Съдинов. Уважаеми, чули се аз мога да микрофон, но уважаеми гости, скъпи родители, роднини, колеги, добре дошли. Вярвам, всички знаете какъв е повода за тази радостна еуфория днес в нашето училище. Поводът е тук до мен, поводът е тук долу пред мен, поводът е сред вас. Скъпи момчета и момичета, прекрасни сте. Всички сте прекрасни. Радвам се, че днес мога да изпратя поредния випуск. Днес за вас, момчета и момичета, е последния ден. Ето, че дойде и вашия час. Часът, в който се разделяте с нашето училище. Разделяте се с нас, вашите учители. Вярвам и съм сигурен в това, че през тези дълги години, когато бяхме заедно, ние, вашите учители, направихме всичко възможно. Вие днес да стоите тук пред нас с гордо вдигнати глави, да стоите пред нас с знания и умения, което вярвам ние сме ви дали. Знания и умения, които нашата цел бе да усвоите, които ще ви дотрябват по вашия дълъг път през живота. Всяка година, вече 16 години, изпращам по един випуск. Тук виждам сред вашите родители, роднини
и приятели, наши момчета и момичета, които сме изпратили. И всяка година искам да ви кажа, че съм ви обичал. Обичам ви от първия до последния миг, в който сме били заедно. Може би строг, не знам дали съм справедлив, към някого да, към някого не. Надявам се да не ни забравяте, нито мен като директор, нито колегите като учители. И когато имате нужда от нас, да идвате при нас, ние ще ви помагаме. Ще ви помагаме винаги и с каквото можем. Скъпи родители, искам лично да ви благодаря за това, че успяхте, че ни доверихте през всичките тези години вашите деца най-скъпото, което имате. Защото по-скъпо от децата няма. Вярвам, че ние сме оправдали вашето доверие, оправдали сме вашите надежди и вашата вяра, че от тези мънички дечица, които на 15 септември преди много години дойдоха при нас, сега пораснаха големи момчета и момичета, мъже и жени, които достойно ще ви представят и ще следват вашите съвети и вашите мечти. Мили момчета и момичета, пожелавам ви няколко неща. Първото, от което да следвате неотклонно вашите мечти. Да следвате, да дерзаете. Второто, да бъдете добри хора. Да бъдете добри хора през целия си съзнателен живот. До края на своя живот бъдете добри хора. Така вие ще бъдете полезни не само на вашите роднини, не само на вашите близки, ще бъдете полезни в обществото, ще бъдете полезни и на вас. Пожелавам ви на добър път, на добър час и успех в живота. Искам да се веселите и днес, и на изпращането, и на абитуриентския бал. Бъдете щастливи, на добър път, всичко най-добро. И вярвам в доброто на моето утре, щом слънцето вече към мене поглежда. Като символ на приятелство, на мир, ние учениците от 12 А и Б клас ще пуснем по един бял гълъб. Olha!